Здравейте и добре дошли в моят нов влог, който мисля да е седмичен. Причината, заради която не съм качвала толкова много видео тук в YouTube, е защото телефон има прекалено малко памет и ми беше изключително трудно да заснема и да монтирам видео, което е близо 15-20 минути, но в момента имам нов телефон и в момента снимам с него. Започвам влога малко късно от вторник, но просто естествено, както всеки знае, нов телефон, имате меряк. Прям се пак за вида ми. Връщам се с нови видеа. Предстои влогмас, подготвила съм ви готини идеи. Надявам се да ви хареса. Днес, между другото, е 1 ноември, че има цял месец до декември, тъй като ми се иска да имате повече тематични видеа, отколкото миналата година. И за да може да имате всеки ден видео, ще започна да снимам видеата от средата на ноември. Да, е 8:30 вечерта. Вечеряме и ще си лягаме. Айде, дига! Да помагам? Да. Пукай ти! Искаш да пукаме още един ли? Да. Давай ти там. Да помагам? Да. Добре, ай, давай. Ай, ти сам. Добре. Добро утро на следващия ден. Преди малко станахме с Криско. Нали, Кики? Я каже тръвей. Той е заед, сега закусва, гледа детско. Просто не може него да го пием дете. Аз нощи си навих косата с ролка. После ще ви покажа резултата. И все още не съм пила кафе. Бях докъсна, за да прехвърлям всичко. Стана много бързо, просто драфтове, които са близо 200, ще трябва да ги качвам на Privacy и после да ги свалям и да ги прехвърлям тук. Утормозително. Много сигурна дали съм ви показвала ето този милк фротър. Там че е малко е нацапан, но не го полирах след като го измих вчера. Има няколко степени. Купувала съм си го от Lidl и върши страхотна работа за млякото. Той вътре е с ето такова кръгче, като ето тези за фрапето. И има няколко, както казах, няколко степени за пяна, за просто да стопли млякото и за пяна на студено мляко за лятото. Това е една от най-хубавите ми покупки за вкъщи. И ако можете да го купите и го намерите в Lidl, съветвам ви просто да го направите. Също така ще ни трябва за влогма, защото съм ви подготвила много коледни напитки и ако искате, вземете си го, за да може заедно да направим тогава напитките. Сега го пускам на втора степен и дори няма да го изчакам, защото той си има само таймер, че когато е готово млякото. Но няма да изчакам млякото и ще ви покажа каква пяна направи. Изчакала съм го само няколко секунди и вижте каква пяна направи. Риско изглезнахме на разходка, ето да ви покажа и резултата от кадренето с ролките. И сега спряхме тук на едно кръстовище да гледаме колите и светофара как минават. Но имаме си кестенчета. Какво правиш, мамо? Ядеш солетка? Спинка. Аз сега си слагам да хапвам и ще ви покажа какво ще ям. Нещо, което много обичам. Ето и какво обядвам. Хапвам две пълнозърнести препечени филии с телешка пастърма и варено яйце. По принцип си слагам отгоре соса, но в момента нямам. Мажа от ето това крема сирене на Филаделфия, което е с 11% протеин. Много вкусно, между другото.
Естествено и салатка. По принцип си слагам към салатката и айсберг, но ми свърши вчера, го изядох. И си нарязах само от чери доматките. А това е сос, който от Lidl. С него салатите стават божествени и много вкусни, особено ако има айсберг. Апдейт. Вече оправих драфтовете от стария телефон в TikTok-а и ми останаха само 13 видеа, които ще кача утре и други ден като сторита. Видеа, не спамих малко сторитата в TikTok, просто чаха да се изгубят клипчетата, не ми се искаше много и се оказа, че наистина много време съм отделяла, за да снимам видеята. И сега отделих много време, за да ги оправя, обработя и да ги подготвя за следващите дни. Едно малко шарко момченце, което не иска да става. Не иска да се събужда. Да. Добро утро на следващия ден. Преди малко станахме с Криско и сега пия кафе. Нощи си легнахме много късно, наистина много късно, защото в 10 часа реших, че ще си правя ногтите. Едно време ногтите си правя сама вкъщи с гел-лак. Купила съм си печка, пили, гел-лакове и така нататък. След малко ще ви обърна камерата, за да ви покажа резултата. Не както естествено, като да отидеш при маникюрист, но за вкъщи. След като си ги направих, седях още на телефона, стана много късно, заспах към 3:30. Ето ги ногтите. Естествено има какво да се желая, това ми е дясната ръка. Не е перфектно, но за вкъщи става. Много ми се спеше и е така отгоре-отгоре вече. Лявата ръка ми е сравнително много по-зле от дясната, макар че аз съм десничарка. Ето е дясната ръка. Много зле е положението на тази ръка, но ще издържи една седмица. Днес е петък. Не съм снимала много вчера и днес, защото нищо специално не сме правили. Днес дори си седяхме вкъщи, защото сутринта времето беше много лошо. И сега следовето вече се стъмва, всеки момент трябва да се приберат, но Пейчо и Криско излезнаха двамата. Аз съм се заела да пиша план за Vlogmas. В момента пиша рецептите, които ще пресъздадем с Starbucks напитки. Избрала 5. Правя и в зависимост от това как ще го позволи и дали всичко ще мога да намеря като съставки, защото знаете, че тук в България някои от тези съставки ги нямаме. Ще направим 3. Традиция миналата година направихме. Ако има време, ще напиша и другите плановете, като тази година съм решила да имам те повече коледни видеа, отколкото влогове през деня. Това мисля до декември месец да закачвам седмичен влог. Това реших да направя повече тематични видеа, за да ви е по-коледно през декември месец. Има и видеа като влогове през деня. Аз съм да отидем естествено отново на базар, както тук в Пловдив, така и в София. Гледам да си ги планирам нещата, за да мога да снимам от средата на ноември месец. Все пак може да ми дадете някои идеи. Видеа ви се гледат във време на влогмас, какво ще ви бъде интересно. Малко ви разкрих един от плановете си за Starbucks, но мисля, че миналата година се получи готино видео. Ще имате идеи за напитки през декември месец, а и може да си откриете някоя любима, която да си правите естествено и след това. Този път не мисля да кача видеото толкова късно, за да може да си и правите тези напитки и най-вероятно по-рано ще ги направя, само да се снабдя с нещата. Събота и с Криско и Пейчо отиваме на фермата. Бях показала фермата в TikTok миналата седмица, но реших и тук да ви я покажа. Къде отиваш? А, отидем. Не е ли на фермата? Не, не е. На парталки е Луки. Дойдохме и във фермата.
И всъщност това не е ферма, както се шегуваме ние. Това е хотел и база за обучение на кучета. Ето тук това е всъщност хотела за кучетата. Тук е живущата част в ремонтна дейност, както казах. Отзад има огромен двор. Ето тук отстрани има една малка къщурка. Това ще е тук за малките кученца. И отзад големия двор, където всъщност ще се разхождат кучетата, ще се обучават и така нататък. Естествено ще ви покажа вече, като е в по-завършен вид. Ще ви давам апдейт. Хайде, ще хвърляш ли камъчета? Да. Айде. Йоко. На високо, да? Във водата? Не съм високо. Хвърляй се. Това е после високо. Давай. Няма нищо. Другия път. Но... Ето видео път. Прибрахме се от фермата. Едвам се прибрахме от фермата, защото Криско искаше да останем там, за да хвърля камъньки. Ядохме и Криско заспа на обяд. Аз снимах видео за TikTok, в което пробвам едни желета, които се пукат и беше страшно просто. Трябва да ви снимам какво мазало просто направих. На фермата по принцип... Фермата я наричаме, не можах много да ви разкарам там, защото бяхме заети с Криско, но наричаме я ферма, защото преди е било кравеферма, преди да я закупи баща ми. А сега той я прави хотел за кучета, както и база за обучение на кучета, тъй като и той е и треньор. В момента купи по-голямо място, в което има повече място за повече кученца, малки и големи и много по-голямо пространство, на което да ги тренира и естествено да се разхождат. Бяхме там, за да видим как върви и да го изненадаме, тъй като той преди 3 дена имаше рожден ден и не можахме да го видим. Имаше много работа там и пък и Криско трябваше да спи на обяд и седяхме много малко, може би около час. И някъде можем да ходим, но не сме решили къде, но естествено ще ви снимам, ако ходим някъде. Така че утре може да ви е по-интересен ден, да не ходим никъде, ще измисля нещо да правим вкъщи, защото наистина става супер безинтересен, само ви говоря някакви неща тук и да се надяваме, че ще го разнообразим утре с нещо. Ето какво правим в 10:30 вечерта в леглото. Какво правиш? Ядеш топчета? Тук са. Само да кажа, че това се случва много рядко. Просто вече е облечен и изкъпан, с пижамата е облечен и оттатък е доста студено, затова му дадох тук. И много рядко яде толкова късно вечерта. Днес е неделя и часа е почти 9 и отиваме на матч на едни наши приятели, детето. Гледаме и друг път сме ходили, 2 или 3 пъти сме ходили, мисля. Айде, Тодоре. Матч кой? За 15 номер сме. Да. Прибрахме се от мача. Нашият човек вкара гол и резултата беше 5-4. Бихме. А ще хапнем малко баничко. В 12 имат още един мач, така че най-вероятно ще ходим на него, тъй като времето е отвратително. Няма да има къде да се разходим и не е много за навън за Криско. Ще си правим чай, вече си стопли вода и си изтисках малко лимон. И ще правим от ето този чай, който е от Lidl.
и от седмицата им Делукс. Отворя го вътре. Идва ето така и е много удобно в тази кутийка с лимонов балсам, бискус, ягода и черен пипер. Наистина е много вкусен. Сега палим си свещичката и се наслаждаваме на чая. В това студено време, днес е много студено. И дори втория път, като отидохме на мача, излезнах с зимното си яке, толкова е студено и то изведнъж. Вчера бяхме по къси ръкави. Много мрази така, когато изведнъж става толкова студено. И пак е ноември, нормално. Едно картофче. Едно картофче? Къде имаш едно картофче? Ще ми покажеш ли? Тук имаш едно картофче ли, мамо? Картофчето и се показва от кръчетото картофчето ли, мамо? Ей, картофче. Ей, картофче. Малко. Малко картофче. Не, мамо. Голямо картофче, така ли? Малко картофче, така ли? Малко. А ти с какво ще спиш? Сами. Сами? Я покажи сами. Ще го покажеш ли сами? Я го покажи. Ще го покажеш ли, мама? Не, скубаш ли, фан? Това скубаш ли? Кажи лека нощ. Лека нощ. Целувка? С ръчичка може ли целувка? Я махай. Чао, чао. Лека нощ. Добро утро. Днес е понеделник и е 8 часа сутринта. Аз изглеждам отвратително, но знах, защото вчера Криско и Пейчо ми казаха, че им се ядат палачинки и бухтички. До сега не съм правила бухтички, затова реших да ви снимам. Рецептата я видях от TikTok и може и на вас да ви е полезна. Да, затова станах толкова рано, за да може Криско, докато спи, да ги направя и като стане да хапва, така че да започваме, за да не ни изпревари. Десно, везничката ми няма батерия, не съм я ползвала в много време и се изтощила батерията. Не знам на какво ще примеря съставките. Ето тази мирителна чашка, дано да свърши работа. Двеста грама кисело мляко си слагаме. Една супена лъжица захар. Слагам и още една половинка лъжичка, защото в рецептата момичето беше с огромна лъжица. Цял пакетче бак пулвер. И сега бъркаме. Слагаме и една щипка сол. Даваме 200 грама брашно. Може да добавите каквото поискате. Безглутеново, бяло, пълнозърнесто, каквото вие прецените. Но аз ще използвам ето тази джиджавка, за да мога да пресея брашното. Ще добавя още 100 грама брашно, тъй като стана доста течно и трябва да е малко по-гъста сместа. Мисля, че сместа ни се получи, тестото ни се получи, мисля, че е идеална гъстота, поне по това, което гледам. И сега да си загреем олиото. Сега слагам в малка тенджерка повечко олио, за да могат да се пържат хубаво. Вече олиото ни е загряло, аз сложих 3, за да пробвам и намалих котлона от 6 степени на 4 степен и просто взимате една лъжичка, ето така, и сбутвате в олиото. Не мога сега да ви покажа как точно, защото ми трябват и двете ръце. После ще ги обърнем. О, не, всъщност те сами ще се обърнат. Да, по принцип в рецептата трябваше те сами да се обърнат, значи помислиш, че няма да стане, но да, ето, тази се обърна.
Забелязах, че когато са по-малки се обръщат, а когато са по-големи явно са по-тежки и не могат да се обърнат сами. А е хубаво, когато се обръщат сами, ето така по този начин. Когато са готови, ето така в една чиника с кухненска ролка ги оставете да изтинат, за да може да се обере излишната мазнина. И сега предлагам да отворим една, да видим как се е справила отвътре. Ето вижте, като са по-манички, стават много по-красиви и по-добре от всякъде изпържени. Вижте отвътре колко добре са се изпържили. А за да станат толкова манички, буквално слагам ето такова количество. Аз започвам да правя палачинките. В една купичка си намачквам един банан винаги и го оставям на страна да омекне и да си пусне сокчето. Продължаваме напред с палачинките. Както казах, опа, направихме беля. В купа си разбивате 3 яйца и, както казах, бананчето на страни. Сега ще сложим и една чаша брашно. Аз разбивам на ръка, защото така става много по-добре. Това е една чайна чашка брашно. И естествено ще го изсипям с ето това сито. Това не е точно една чайна чаша, но ще добавя още толкова, защото свърши брашното и чакам Петю да отиде да вземе. Малко е трудно да се разбива на ръка. Ако имате миксер, използвайте миксер, но на мен лично ми харесват много повече така разбити на ръка, отколкото с миксера. И аз постепенно си добавям брашното. Добавих малко мляко, на око добавям млякото и по-мъничко, като сипвам много малко. Ето така и веднага разбърквам и ако ми стане пък много тежно, слагам още малко брашно и така, докато не стане количеството, което ми трябва. Бавих и банана сместа за палачинките и малко баковер и ето такава ми стана сместа. Сега ще изчакам 5 минутки, защото ще се загъсти малко и тогава започвам да ги правя. И сега в тиган за палачинки мажа го с малко масло. Растивам и от двете страни пека, като ето тези парченца са банан. И палачинките вече са готови. Тази последната малко я изгорях. Ето и вече буфтичките са готови. Между другото станаха наистина много добре. Като за начинаеш съм учудена колко вкусни станаха. Момчетата сега се събудиха и да видим тяхното мнение. Кики хареса и двете. Печи яде бухтички с бекон. Сега обработих видеото и виждам, че не съм го завършила. Затова ви казвам чао след няколко дни. С друга прическа съм, но в следващия влог ще видите и това. Надявам се влога да ви е харесал, малко по-скучен се получи, но се надявам следващите да не са толкова. Така че ако ви е харесал, да видите нашето ежедневие с Криско и рецептата за бухтички. Се радвам да ми оставите отдолу коментар и ще се видим в следващото видео.